Ciao Mena. Ицо. Делом бе. Какво предаваш? Наш работа, да малко работа. Да предаваш, тук и малко изпеели. Не знам, определено се помни. Айде бе, какво правиш ти бе? Чакай, чек искате на име за работа. Абе иска от теб работа. Няма работа. Нали работа искаш? Абе шефе, ела така, шефе. Аз имам само секретарки мои лични. Абе шефе, не дай така, чек. Сега ще пусна господа на ефира, като господите са тук, мога да... Чакай, ще го пуснем бе, чек. Шефе, ела така, дай ни парите бе. Измамник. Айде шефе. Айде. Бана, ба. Шефе, парите. Дай му парите на човека бе. Ще питам любовницата. Кой ще каже? Абе каква любовница, брат ми? Не. Работих ти, сега ще го пусна господари на ефира това. Ако искаш лапа и хуй. Кажи е. Шефе, парите. Парите ли? Не искаме с парите. От вечера, ела замества и жена ми. Ще си дам пари, колкото искаш. Колко ще дадеш? Повече репортажи не искам, защото ще еба мангала. Шефе, може да поне да 100 лева за да храна. на секретарката крака. Аз не се. Кажи му, бе ти мен с този телевизор ли ще ме пуши? Какъв телевизор имаш ти, манго? Откъде го взе? От Бакука ли? Шефе, моля те се, бе. Беяш ми, бе. Поне 100 лева за децата, бе. Какъв столя комарджия такъв? Аз ти давам пари, ти учваш да ги пиш. Лъжеш, ти изобщо не даваш пари. Ама дай да се кажи. Дай бе, дай му парите бе. Добре, ето, покажи тук пред камерата, че даваш пари. Добре, виж, има чанта. Ето. Вечерта телевизия не се снима. Така реклама няма. Ако искаш, питай дядо Попи. Той ще ти каже. Добре, господин. Шефе, моля те се, парите, бе. Дай му на човека парите бе. Дам от вечера Айде, да човек, замести ще жена ми пусна си по дам. телевизията. Парите си искам, ама не дей се смее, маймуно така. Си там записан. Идете, е. Де, че всички маски ще вземат на ремонт. Абе, това са майка, те са Какво ще много. му дадеш на този дек да снима? Този дек да снима. Какво ще му дадеш? Абе, ще дам нещо бак, бак, така... бак. Жълти ти стиги. Някой лев ще му дам. Абе, къде са? Абе, хубаво момче, ама малко подкапа. А шефе, ти подиграваш се, кажи се. А човек, кой скаже, бе? Парите си искам. Казах ти, иди на църква, моли се на попе. Фани му на дръжката и се моли. Той ще ти даде. Кой ще раде? Дядо попе. Ма кой ще раде? Бе, брадата е си. Ladies and gentlemen, това е Ицо Делоне. Тая Ако вечер не го има- познавате, шефа Два на, чушка, два домата. на Макдоналдс, Малко чирал. Де. Какво има главният вътре? спонсор на Левски и малко ЦС от ЦСК. Името на цигански. Ицо Утре имаме Делоне. среща Ето това е с Левски. Отбора на работодателя на строителна фирма Комстрой, Дека, който не плаща пари, не Виж, дава виж, нищо. момче. Балкан. Виж, момче, харчиш парите на кумар, пиш, баба ти стои вънка. Иди си. Стави три бъръбща слеви. Човек, не ме интересува, искам с парите, бе. Виж колко ще кажа, момче. Аз Дай съм му ти толкова дал пари, Искам бе, с парите. толкова. Дай му Шефе, парите, си- ни се разправя с него. бе. Ама не дей се прави. на Ицо, този дай му мангал, пари. той Абе, не значи. дей кай мангал, сега ще знаеш какво ще стане с теб, Кой ще бе. стане, а, манго? Шефе, много си Акер, лош. ти дявол. Канило. Акер. Канило съм. Рахаман. И кога ще ти даде парите, бе? Парите ще дам. На кукуля. Ще Ами има ли отстека то. такова? Абе, те са Кои това. дават пари? Я кажи, кои дават? Ами, фирма Трака ще кука. От кой етаж падна, бе? Шестия етаж беше. И как се казва на него? Еми, качваш се на коня, падаш от магарето. И как му викаш на това? Де, Марко. Ицо Делоне, ladies and gentlemen. Не е вярно, Ицо е На друг. вашите екрани. Записахме Там един има репортаж от... Там има две Байконур. глъбки. В момента ще ги каним на кафе. Вечерно кафе.
Къде? Нещо путки му. Да бе, Джелон ги предложи. Ето тук има сега две мадами. Кажи, Ако мога ги зарибиш, няма да ми дадеш парите. Ако не, шефе, си искам парите. така, дай му парите, бе, човек. Добре, Няма как да дам. кажи им здравей. Вместо да му дам на този стапак, ще Кажи дам им на здравей. момичета. Колко Абе, няма пари ще им значение, дадеш добре. на момиче? Колко искаш? Кажи, Кажи, бе. бе. Кога му Добър дадеш вечер, парите, дами, бе? заповядайте, какво правите? Как сте? И какво искате и момичета? Колко пари ще им дадеш? Ето, видя. Чакай, що не покани някъде момичетата? Значи си искам Не, парите, не ме интересува. Разбрахме се за утре вечер дискотеката. А каква дискотека, че? Абе там в едно село дискотека. Дома децата няма какво да ядат, каква дискотека, бе? Дай ми парите, не ме интересуват никакви Ами дискотеки. тая вечер замества и любовницата ми. Абе, кой сега съм, бе, лело, гледай, какъв си плешив грозен, бе, не мясаш на човек, да бе, съм маймуна плешив, мръсна. да съм много точен. Гледай, айрбека бат ти съм. навънка, Виж, Чарли Чаплин, Чаран Стон Виж от колко съм 56-та. тарикат. Дръж се малко мъжката, може да съм бе. черен, ама съм верен. Не съм като те маймуна. Не мога да ти казваш, а? Бутка ни усатки, така, оня много говориш, бе. Бе, Иван съм ти казал. Шефе, не ме интересува Камерата парите. на Бокука. Иначе господари на ефира ще закусват с теб. Аз господари на ефира си господари на ефира. Е, Ние спи господари на пътя. как господар, къв си ти? Аз ли? Да. Няма какво да кажа. Без коментар. Не Какъв мога да си? коментирам. Обикновен. Коя зодия си? Зодия лъв. Така. Изрова. Зодия в. Добре. Го вече... Стига, айде. Камерата ще... Айде тук, ще това удара, два домота. Два домота, един краставица. Ей, къв шеф си, бе? Една сметка не мога платиш. Ще пусне по телевизора, бе. Ей, излагате се, бе. Тая вечер ще идете по една хумачка. Дядо Попе не еде, това Рамазан да е. Айде, стига толкова. Бах ти якия клип.